помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Контроли в последната седмица преди свършване на шампионата малко са рискови, но направихме именно с тази идея, с тази цел. Да дадем възможност на новия човек да видим така неговите качества. За малкото време, което поигра, все пак 45 минути, не ми дава гаранции, че е човека за нас. Ще остане ли още на проби в ЦСКА? Не. Има ли смисъл още от такива играчи да идват по една-две седмици в ЦСКА? Какви са футболисти и свободни агенти, които не играят никъде и отдавна не са играли? Абе, понякога има, да. Знаете, че Кабус по този начин беше привлечен в ЦСКА, така че ние нищо не губим от това нещо. Нека да погледнем, да видим. Ние загуба от това нямаме. Другия футболист е Анан, мисля, че се казваше, какво става с него, ще остане ли още на проби? Аз, ако аз нещо бъркам, така питам. За кой футболист? Еми, тай Анан Уелкер, не знам. Аз съм останал с впечатление, че още е на проби. Неподготвен съм. За младежите, които играха в първото полувреме, доволни са от тяхното представяне, старанието най-вече. Еми, да, наистина стараят се. Пак казвам, на този етап е доста рисково да се правят контроли от това естество, но въпреки всичко постараха се както юношите, така и всички останали. Най-важното, че излезаха здрави и нямаме контузини хора. Кога ще се реши не само кои футболисти ще се привличат, а и тези, кои ще се освобождават? Да речем играчи като Гаргоров, какво е неговото бъдеще, Робърт Петров? За Гаргоров аз съм си казал мнението. Имахме възможността с нощи да се срещнем с господин Томов и Костадинов и Гаривов. Да изясниме всичко по селекцията. Аз съм ги запознал с хората, които искам да бъдат привлечени. По няколко човека на определени постове. Всичко е вече, пак казвам, въпрос на разговори, на преговори и на финансови възможности. Това кого ще освобождаваме, нека първо да видим кого ще вземем, пък тогава ще мислим кого ще освобождаваме, но пак казвам, така, ядрото от отбора искам да се запази. Доволни са от срещата, която проведахте вчера? Имате ли така зелена светлина за бъдещето на ЦСКА? Да, доволен съм. Пак казвам, това, което трябваше, аз го предадох на ръководството, в край на краища, от тук нататък. Те са хората, които водят разговорите, преговорите. Аз съм спортническо лице, не съм нито менеджер, нито финансист, нито президент на клуба. Планирате ли да пътувате в Португалия да гледате играчи? Не. То шампионата свърши, сега там се играе финал за купата в края на тази седмица, така че когато сме имали възможност да гледаме, а ние нямаме такава възможност. Футболистите, които съм посочил, ги познавам, гледал съм ги, наблюдавал съм ги през миналия шампионат, а пък има и футболисти, които са в българския шампионат, така че нека повече да ни коментираме на тази тема. Ще коментирате вчерашното решение на БФС. Новия сезон ЦСКА започва един домакински матч без публика, друг извън София или двата извън София. Все пак започва леко по-неравностойно от останалите конкуренти. Мога да кажа, че не леко, а много по-неравностойно. Не се мери с еднакъв аршин, но аз предпочитам да не взимам отношение, защото пак ще бъда кривия или лошия. Предпочитам, а пък доколкото знам, клуба си има свое становище и ще излезе с такова. Кога ще съберете отбора за новия сезон? Да, изчакваме конкретна и точна информация. Направили сме запитване и чакаме да видим дали във втория или третия предварителен кръг и тогава вече в зависимост от това вече ще определим датата. Но по принцип от 14 ще започне нашата подготовка. Ако влизаме в третия предварителен кръг, тогава с една седмица по-късно ще започне подготовка. Да. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.